И здравейте! Аз съм БГ и добре дошли в това интересно видео, в което ще ви представя едно много яко място. Много яко място в Майнкрафт, което много ще ви хареса. И съм сигурен в това, което казвам в момента, защото това е един сервер, Divectus Gaming България. Този сервер е такъв публичен. Може да влезете и скракната игра, за тези, които питат. Този сервер ми направи едно много добро впечатление. И искам да ви кажа, че рядко има такива български сървъри, толкова добре направени. В смисъл, този сервер е пипнат страшно много. Сега ще ви покажа горе-долу какво представлява то. Искам първо да погледнете това нещо от дясно на вашите екрани, където пише Divectus Gaming. Има сервер статистика, показва колко играчи има и точния час, който в момента реално е 14:28 след обед. Пинга, който имам, самия пинг, даже току-що забелязах, че ми дава пинга. Убийства, които съм направил, умиране, които съм направил и чудовища, които съм убил, може би. Нямам представа. Даже когато влезете в сервера и се регистрирате с командата, която се по принцип, ви дава и 2000 като пари, нали, money. Сервера също има и сайт Divectus Gaming, ще го има линк долу в описанието под клипа. Да, реално това е спауна и той спаун между другото страшно много ми хареса, доста подреден и красив като цяло. Не е някакъв натрухен. Ето тези холограмки, които са ме много накефат като целият този плагин. Страшно някак. Има Kit Battle, резиденции, глупости, разни Survival, Warp и всеки такива. Има най-различни варпове между другото. Сега ще разгледам като цяло спауна и ще видим някои варпове. Тръгваме насам и виждаме Kit Battle. Можем да влезем да се бием, нали? Тук има Divectus Armor. Може да вземем End Crystal с Vault. Това има някакви много яки команди, много яки ефекти в този сервер, които дори аз не знам. В смисъл, погледнете го това нещо. Вижте тези крила. Отдей видях един пич с бяло, зелено, червено и сервера е доста добре пипнат. Тук има кит до неделя. What? Някакви супер яките работи, дава ви супер много айтами. Е така фри. И наистина сервера ми направи доста голямо впечатление. Има доста места, на които ви обясняват разни команди, как се ползват. Как се прави чест шоп, ето как се ни направим правят табелка. Демек честа, който когато се заключи табелка, тук си пише когато. Просто ви препоръчвам този сервер за вашите за вас и вашите приятели. Между другото, нещо за тези, които нямат купена игра. Тук има плагин, който реално си пишете skin set и името на скина, в смисъл нямам представа какво би трябвало да е името на скина, предполагам, че ако напишете Stinway и ще ви даде моя скин, може би. Има разни джъмчета по мапа, което е супер яко, нали? И е някакво такова забавно и на всеки джъм, доколкото знам, има града. Някакъв чест с разни нещица, които са чест, който се апдейтва през определен таймер. След определено време. Много яко това забелязах, че има някакви такива тези холограмки, такива са сложени като табелки и някакво такова, но яко си показва на къде какво има. Като цяло, сам има място за реперване. В смисъл, има купчено от NVL, което е супер яко, нали? Няма нужда да хвървите материал за такива неща. И като цяло може да си прави супер яки неща в този сервер, без да се да е нужно да използвате и да употребявате вече такива досадните ванила неща, които се случват в обикновената Майнкрафт, в ванилата, нали? И подчертавам, че това е публичен сервер за всички, които искат да играят в него. Просто ще има в описанието ще има IP-то на сервера,
както и неговият сайт. Имаме едно възсено арена, което е супер яко. И като цяло искам да ви... имаме Full Warp. Мисля, предполагам, че това тук, да. Тук има много животни, от които може да си вземете храна. Предполагам, че... Ще да казвам, да, че като надисна там, вижте колко хора има. Смисъл, искам да видите колко наистина много хора играят тук. Има 62 играча онлайн и искам да ви кажа, че щом едно нещо е толкова много посещавано, значи си струва. Щом има реално толкова много хора онлайн, значи сервера е чита. В смисъл, няма да се разочаровате от него. Наистина, тук съм играл 20 минути, съм влезнал в него и погледнете, смисъл, погледнете какви ефекти има. Тези крила много ма кефт. Нямам представа как се правят, но съм сигурен, че вие когато влезете ще разберете. Сега, който да питате, сега някой ще ви каже смисъл. Вижте този чака сега. Има тук някакви глобални магазини, разни неща, които може да си купите. Какви други неща имаме? Чакайте, Today бях видял. Да. Ето тук имаме реалния магазин. В смисъл магазин. С тази команда можем да си продадем нещица. Което е много яко. Между другото съм във всички през годините, когато съм играл в публични сървъри, съм забелязал, че всеки един такъв магазин е в затворно място, някъде под земята или не знам. Тук ми направи впечатление, че този магазин, това място е отвънка. В смисъл, като дворче така е направено с всичките неща, които можем да си купим и които биха ни помогнали за нашето развитие и по-скоро по-бързо развитие на нашата игра и по-забавно. И като цяло, тук спаунери явно все още не могат да се купуват, но щом се сложи най-вероятно скоро ще може. Искам да подчертая, че това е сервер за 1.9. В 1.9 има много променени неща в ID-тата и някои плагини още не са апдейтнати. Както виждате, Water, самата бутилка за вода дава такъв оранжева текстура, просто това е бъг от самата игра и плагин и предполагам, че скоро ще бъде оправено. Това не е проблем от сервера, по-скоро е проблем от плагина, но и версията на играта, нали. Но като цяло сервер е много як, има страшно яки работи и ето тук искам да ви кажа, че знаете, че във всяко хубаво нещо, какво имаме? Чакай, PvP арена. Не го бях видял, имаме PvP арена и безплатни предмети. Това е много яко. Издържите нещо така, сете, да, ето. Това е обикновено. И вижте смисъл. Този сервер много макефи, защото просто ви представя неща, които може би все още не знаете за 1.9. И да, цяло е много яко. Знаете, че всяко хубаво нещо, като този сервер, изисква някаква поддръжка. От тук може да си купите разни ранкове, като модератори и админи, като MVP-та и донейтъри и като Ultimate и всякакви такива мастери, някакви ранкчета, от които реално сервера ще може да се издържа. Когато вие си купите това нещо, естествено вкарвате сигурно някакви пари. Не знам, сигурно в сайта си пише или не знам. Нямам представа, но вие това ще го разгледате и ще... Просто съм сигурен, че тук, когато влезете с вашите приятели, ще се забавлявате много. Има survival, естествено, но като цяло това е PvP сервер, доколкото знам. Когато излезнете от тази черта от тук, нататък продължите да играете, зад тази линия ще е survival. Но като цяло гледам много хора седят на спаун. Може би тук е мястото, където има между другото XP Big Zombie XP Items. Тук насам явно това нещо е много яко. Между другото това се зачудих. Това ми прилича на... Искам да коментирам. Много яко смисъл. Но аз съм малко превезен човек. Както и да е. Тук гледам има Blaze Spawner.
и пигмен спаунери. Тук да се идвате и се биете, но като гледам, те ни мърдат, което е доста добре, защото няма да могат да ви убият и просто ще може да си фармите, даже и пускат глави. О, о, наистина много яко. Много ме кефи това сервърче, но за жалост аз нямам време да играя в много сервери, но пък влизам често в такива публични сервери, просто да разгледам какво правите, реално вие, защото ми е много интересно. Тук виждам, че има и енчантинг, който е за различни левели. Реално тук е за 30 димек пълен, тук е първи до 6 и тук е за 20 левел. Което е много яко, между другото, да, защото ще можете да се енчантите, на който и левел да сте, винаги ще има място, където да се енчантите без проблем. Да, наистина, много яко. Вижте, точно този пич, да я гледах. Тези крила са брутално яки. Да, и между другото в сервер има няколко ларпа. Аз ще напишем в чата Warp и има Warp 1 с едно Warp Enchant, Warp End. Реално има End, който може да отидете да посетите. Ако искате още сега ще отидем да го посетим. Warp End. Къде сме? Тук сме. Така. На Enda няма PvP, което е доста добре. Като гледам тук като цяло този островът, нали, самият End, не е пипнат. Предполагам, че е място, където не можете да чупите. Което е добре, защото сега ще ви кажа защо е направено така. Не, като цяло май може, не знам. Но защо е направено така? Защото знаете, че в 1.9 вече можем да си респаунваме дракона. И самият онер на сервера е помислил за това и е решил, предполагам, нали? Е решил, че не е лоша идея да направи енда да не може да се докосва, в смисъл да не може да се чупи, за да може тези, които искат да се бият с дракона в този сервер, просто да влезнат, да си го разпалнат и да се бият с него без проблем, без да имат някакви проблеми с самия тент и колите и нещо от сорта, което е доста добра идея според мен. И като цяло можем вече да отидем в има Warp New End. Идваме тук и вече виждате тук всичко е изгривано. Като цяло мисля, че ще ви е трудно да намерите Elytri, но ако продължите, мисля, че ако бъдете упорити, със сигурност ще намерите. Но пък не забравяйте, че отдолу е Войда и винаги има демни. Чака вашата грешка и просто да паднете в него да ви погълни. Нека да видим и другите ларпове. Много ларпове, които са тук, реално са и на спаун, така че енчанта е на спаун, а не е Warp Event. Warp Event. А да видим кога има евенти. Warp Event. Опаланка. Евент от 21 часа. Предполагам, че всяка вечер има евенти. Това място на Warp евента. Тук предполагам, че админите просто дропват айтеми. Но пък е като цяло е доста добре изпипан като детайли на стените и нещицата. Може би вратичките са малко. Но пък като цяло тук няма да прекарвате живота си. Тук ще взимате айтеми и ще бягате да си вършите вашите нещица. Но нека погледнем и другите ларпове. Какво имаме? Food, което беше там. Free items, info. Между другото може да влезете в info да прочете някои работи. Има jump, КБ и Kit Battle, предполагам, че е едно и също. Nether имаме. New End видяхме. Имаме парцели. Това е между другото много добре. Парцели. Сега ще ви покажа какво е точно парцели. Идвате тук и си правите място, взимате си един парцел и почвате да строите разни такива нещица. Не съм сигурен дали е на Creative или на Survival, но предполагам, че е на Survival, като гледам, че има честове. Просто строите разни нещица, които със сигурност сигурност сте, че няма да бъдат изгрифани или нещо от сорта. Естествено има в сервера резиденция,
не е задължително тук да строите и да ви бъде защитено. Може да си направите резиденция на спаун там. Но може и тук. В смисъл, това между другото е много яка идея, защото може тук да си направите много голямо градче, когато влезете всички и се обедините като сервер. Може да направите нещо много яко с тези парцели и също време админа да бъде доволен от тези, които играят вътре в него. Ето какви още други ларпове имаме. Имаме Warp Repair, което това с NVL-те. Shieldcraft, една табелка, която ви едно местенце, което ви показва как се крафтва щит. Ето го местенцето, това е спаун. Рецепта за щит, ето и нея. Това ма кефи на сервер, че има места, които ви показват неща специално за Майнкрафт. И като цяло може да се опише като такъв какво е това? Нямам представа. Избери си трейл. Нямам. Какво? Particle trails. Music. What? Splash. Enchant. Flame. Here. Чакай. Това би Green. Ender. What? Чакай. Май? О, някакви ефекти имаме тук. Това много яко е. О, много ме кеф това нещо. Не знам, май не ми взима пари. Нямам представа какви са тези неща. Но пък са яки. Изглеждат яко. Тук има повечко. Music, Magic, Enchant, Splash, Slime, Snowball, Void, Hope, Rainbow. О, това е жестоко. О, знаете ли кога този скин? Това е Баки. Баки, драги ми. Това е много яко. Ендър, Мендър. Няма ли? Искам. Къде са тия крила? Сигурно са някъде тук. Ингри. О! Ето съм. Slime, Enchant, Damage, Pop. Изхвърляме разни такива, които излизат от лавата по принцип. Слайм. Слаймченци. Нямам представа. Но вие съм сигурен, че тези неща, когато влезнете в сервера, защото ви го препоръчвам горещо. Yeah. О, yeah. Аз бях с Dino BG. Надявам се този сервер да ви е харесал. IP ще има в описанието, както ще има и линк за сайта на този сервер, защото сервера наистина доста пипнат и просто се струва да играете в него, дори да е публичен, дори да има рестарти след време, просто сервера е доста добре направен. И ще се радвам, ако утре влезна в този сервер и видя, че някой от вас играят вътре в него, или видя по този коментар, че ви е харесал и на вас сервера, защото на мен този сервер ми направи доста голямо впечатление. Аз бях Стино БГ и до скоро!